И здравейте хора, аз съм Йорданката, а днес ще играем на Fortnite, като видеото е малко по-различно. Те го направиха по-скоро на 16 август ще направят нов сезон, сега не знам какво ще правят. Тейбъл. Тук не знам дали се вземаме наградите. Ама сега нека да започнем. Следващото видео ще е на World of Tanks, защото вече доста играхме тук на това, на Fortnite. Зато по-добре да играем да играем на разнообразни игри, отколкото само на една игра. Ще се опитам да направя Виктория, доколкото сили мога. Те правиха Reload Chapter 2, ама обаче той може да събирате хора по отбори, на максимум 6 човека май бяха, а да не знам просто. Те Epic Games какво ли не измислят. Може всичко ще направят само за да е популярна играта си. Сега ще скоча. Тук при боса да е личило. То там май ще стане екшена за сезона. Той имаше един таймер тук в тази локация, дето е негово дом. И няма какво да кажа. Просто ще се щупи тук. Имаше един тръби, дето и таймера просто експлозира и тук са те тръби вече щупени. Това. Ще има, доколкото знам, нови ръкавици, нови скинове. И на Пели Банана ще му правят скин. Не се сещам името му на един жълт с шипове, ако не се лъжа. И това ще бъде неговия скин. Бам-бам. Добре, малко го ударих. Ти се пак да се знае. Сега отиваме там. След купуване. Искам да затворя. Към помпа, аз става помпа на някакъв. Добре, не ме видя. Тя е слаба. Опа, тук гумата е щупена.
Сестра ми идва в стаята, само да знаете хора. Траянка, правя видео. Добре, тя сестра хора сега ще се къпи. Тук е за да взема халата си. Ох, та пумпа. Има кеф. Не, та кола е. Не знам какво говоря. Вече аз много се обърквам. Ужас. Хора, нямаше видео от 8 дни, ама съжалявам. Просто аз тренирам футбол, няма как. Тренировка, се нещо трябва да се прави. Много съжалявам, ще се опитвам доколкото мога да поправя. Всяка седмичка, поне по едно видео. Ще качвам, мисля, че само в събота, защото аз в сряда не съм свободен. Аз вече имам приложение, както се казва, може да се го изтеглите, ако имате YouTube канал и ви трябва помощ, за да се монтирате видеа, капкат. Ви препоръчвам аз. Сега не знам какво ще правя такова. Мисля, че най-добре е да отидем там някъде. Има там хора. Да, лампата зависи. Сега хора ще направя тази игра е още една. Просто аз вчера и днеска играх за да разуча по-скоро. Аз не искам всички шенове сезона, като не е било. Той е много приятел, мисля, че така. Добре, това е. Колко правите там? Оте! Добре, той ми спаси живота. Боже мой. Добре, тук хората дай. Значи аз като идвам, почвай. Като ме няма, мълчите. Първо чувам, го се муквате. Голем хора. Гледай го и то си. Айде, умирайте. Добре, то си мише на магнитира повече. Апа. Чакай, че тук това. Прави се, че може да отстрои. Магнито ръкавиците са доста щупени. Имах един нърв за един час нещо, че биеха по 100 демидж. Аз го поканах този нърв. Но просто може да читам. Крайно време е вече по-скоро да свърши този сезон.
Просто не малко вече ми е писано. Ой. Ето отгоре да умира. Ако стоя да ударя вечето. Добре, толкова ще. Айде умирайте. То тук имаше един да. Нямам пътя, ще го убия просто. Чакай, че някой тук е. Не ги искам толкова. Не че ме убият да има. Не ги харесвам. Добре, айде. Айде да се бием като толкова. Аз ще убия с моите ръковиците, да не си хъбя патроните. Бам! Бам! Всякъде има убия от мен. Майко, то защо? Но всякъде има убия. Майко. Тук не знам, що съм убиха толкова много. То не знам, що го. Просто бие тук. Добре, тук не ми трябва да глупости. Абе, ти мога да го взема, ама ще го заменя за тази тия. Като снайпер, ще ме въпреки че е райфл с скоп на снайпер. Аз съм много добър с снайпер. Просто почти всеки удар с снайпер ме точен. Ще бъде. Такива имам. За сега мисля, че е доста добре. Остават 18 човека с мен, 19. Добре. Хора, моля се абонирайте за канала. Толкова много искам да имам поне 100 абоната. Това ще ми е целта за 2025. Да имам 100 абоната. И ще направим giveaway, на който ще... Добре. Ще ви го кажа и сега, че тук става вече опасно. Не! Добре! Още една игра ще направим на... Обаче ще направим играта тук на това на Reload и сме готови. Хора, сега почваме на Reload. Аз не съм играл от много време. Затова може да поиграем. Здравейте. То пък... Те не мисля, че съм много добър с това даже. Ето най-много ма кеф, не знам. Хора, пишете долу в коментарите кой ви е любимия скин. Аз лично нямам любим скин, на мен всичките са ми готини, яки. Това е... Опа! Как го милям бе? Как може да го милям и тук? Аз по-скоро на него нещо не правя. Не знам. Окей. От вече е крайно време да го махна. Мисля, че вече е достатъчно време да се седеш в играта. Е много малко. Мисля, че
1900 метра. Не знам. Сега ще скажем Total Towers. Сам не искам това да е така. Той точно тук дойде. Добре, умре. Защо няма да се отворя? Окей. Не имаше лава. Беше много безполезно това. Айде. Ето. Айде. Така да идем. Как не? Сепкам. Не знам кой го направих. Сигурно съм се допуснал да съм само. Ако го бях убил, не знам. Ще се самоубия, не знам. Много лошо. Не, тази битка няма да стане както аз искам. Тук се задръстих. Много ще ми издава както честно. Ще ми трябва само патронки за... Добре, точно тези патронки ми даде. Не знам, трудно е. Тук навсякъде се бият. Това отгоре ли има? Малко. Ако не тук се тролим сега. Той ме натроли. Не. Добре, хора, това беше от мен. Благодарете се за канала. Оставете един лайк на това видео. И чао!